Здравейте! Аз съм Мария и тук в студиото на Code Market е Исмет, за да ни представи брандът BT Juice, който произвежда функционални натурални продукти. Днес ще си поговорим за джинджифиловия елексир с мед и лимон. Здравейте! Здравей, Мария! Много ми е приятно, че сте тук. Искам да ми разкажете малко повече за съставките на продукта. Аз също много благодаря, че ни дадахте възможност да представим продуктите. Това е джинджифилов еликсир с мед и лимон, като съставките тук са основно лимон, джинджифил и мед. Има и много малко хрян, който допълнително да подсили ефективността към полезните действия на организма. Само докато ми разказвате, искам да го пробвам. Чаша здраве всеки ден. Заповядайте. Напълно чисти, натурални са съставките. Съдържа студено пресован лимон, студено пресован джинджифил, натурален биопчелен мед и екстракт от пресен корен хрян, като това дава възможност да се отключат всички полезни съставки и да бъде изключително ефикасно за организма, да тонизира, енергизира, зареди. Да, извинявайте, че ви прекъсвам, но вкусът е страхотен. Наистина много освежаващо. Благодаря. Освен, че е освежаващо, както казах, той и тонизира, енергизира, зарежда организма с витамини, много е ефикасен, особено сега в сезона на вирусите, против грипове, вируси, настинки, за подкрепа на имунитета. Освен това е и прекрасен диджестив, може да се консумира и след храна по едно или две шотчета, така спомагаме на стомаха да разгради по-лесно и бързо храната, има прочистващи свойства също. Много е хубаво, че продуктът едновременно подсилва имунната система и дава енергия. За какви хора е подходящ да се използва? Подходящ е за абсолютно всички възрасти, като не препоръчвам да се използва за деца под една годинка заради пикантния си вкус. Също така, може би не е правилно да се използва от хора с гастрит, понеже и лимона, и джинджифила имат свойствата да го раздразват. Но за всяка друга възрастова група са абсолютно подходящи за хора, които ценят здравето си, хора, които искат да се грижат за пълноценния си живот и абсолютно без никакви ограничения. Да, и съставките са изцяло натурални, без добавена захар, без консерванти? Да, няма никакви захари добавени, никакви консерванти, напълно чист, натурален, естествен продукт. И буквално сме събрали природата в една бутилка по най-добрия начин, за да може да има пълноценен и ползотворен ефект за организма. Да. Какво е важно за вас при производството? Работите ли с местни производители? Местни производители заради суровините, за жалост, не е възможно, понеже нито лимоните, нито джинджифила не вирее тук. Така че работим с местни директни вносители, откъдето подбираме суровините си, доверяваме се и на тях, защото те са изключителни професионалисти в подбора на свежи плодове и зеленчуци съответно. Местните производители основно се изразяват в доставчиците на пчелния мед, като сме се доверили на няколко доставчика, където меда е проверен, тестван и сме сигурни в напълно истинските му и пълни качества на меда. Много ви благодаря, че ми разказахте за този продукт. За да го закупите, може да сканирате QR кода на екрана, да се обадите на телефона или да ни посетите на сайта на codemarket.bg.